Яне, вика ли, че ми къде? Вече хора, аз съм Здравко. Трима човека не знаят какво правят. Дечко ста. Точно така го ударих. Мради се. Браво, бе. Ари. Май, излезе. What the hell? Oh my! Браво, бе. Тръгваме. Ай, нагоре. Тя са от голям камък до попата. Само им ради. От 10 минути още стоим тук. Фанду. О, хора, това трябва да го видите. Абе, я бягай за малко, само да не се отпира. О. Следа ли, ще мога да го... Ами, ако си точен. Мале, вкарам го. Брат, кой искаш? Браво. Мариане, съжаление. Брат, милост. Я да ударя някой. Се страшно. Ти се удари, бе. Вече ме удариха. Брат. Кой те удари, бе? Ето с лекчко. Абе, що мен? Защото ме удари. Не съм те ударил. Само лъжи. Ти просто каза, абе, коса. Сега сме на видео неща. Абе, айде да ходим. Да, бе, Да, навес. виж как да стана. Да, птеца. Виж как да стана. Само не дейци ли? Най-добре. Абе, нис. Хора, прашката ми се скъса, ама пак ще го правим. Аре, бе, брат. Ето. Аре, нападени. Стана най-голям побойник в място, дето сме сега. Може да купиш Не знам. Вулкан? Аз съм посъса. Той аз ще мога, бе. Да, бе. Не знам. Абе, Най-добре. Гледай го то Джунгой, бе. Джунгоя, какво се прави? Аха, гледай го. Ами не го си. Дай го целя. Кажи го друг път. Йо, брат, какво правиш, брат? Това не е прилично. Не. Това не е за оръжие просто. Ама кой ще бие? Няма да бия никой. Той иска да убива някои хора. Не искаш да ти покажа кой ще убия. Айде, кой ще убиш? Брат, Сега това ще убия. Да. Айде, качу за прашка, откачи. То спъка беден ги взе. Ето тук имаше едно куче, дай да го ще. О, кучи. Здравка, аз. Мариане, бързо! Мале, само как те да го... Сега гледаме шето, дали ще го цели. Хубав опит, за малко. 2 hours later. Рада ти си най-точен. За малко на коста. Какво правите? Абе, какво правиш, бе? Засмешен се помисли, нали? Не си смешен, бе. Много малко. Гледаме шето. Мариане, ти си най-точно така. Брат, не знам. Хората, мислете, че съм Хора, най-крига.
Радо, мрази се, брат. Радо, разбрахме, че си забавено е. Оу, шит. Това не се видя малко, бе. Дари да! Чакай, да си намеря и аз се виждам. Аз съм най-точния хора. Чакай, бе. Глед хора. О, Мариан. Ей, Чанта банта. То само с сопи се занимава. Чакай, къде пътите? Няма? Сега тук се разкарваме. Моите повече харчи, но твоето е по-силно. Няма значение на кое е повече харчи. Гледаш ли, чакай. Ти не знам дали се видя. Плене на Доди. При кой? Елена е изпотен нос. Не. Let's go! Носчето. Damn, what the hell, man? Който носи чела, тарикат Благодаря. и тарикат де. Здрасти, хора. Ти ще спреш. Ти си най-готин пич. Ще спреш ли се? Мариане, нали ти си най-готин пич? Аз не се, брат. Ти си бомбата, ти си бомбата, ти си бомбата. Ти ли си жика? Бомбата. Ти ли си жика? Съжука, бе. Сега ще ми то села. И бяга имам с котка. Ти много ли се чиста, бе? Тя ме събера! Си ти, бе. Охо, е. Със сопата не да мържи. пътя. се пропуши. Абе, Казана, ари, казана. Най-добре. Чакай, че ма! Кой ще така ми... Здравейца! Да ти кажи, кой си пръщите. Момичета! Год негърка. Махнете, момичета! Абе, ти момиче. Преди малко го оцелих. Кой? Кой е ти ли, бе? Един звук не се чу от тебе. Какво да се чува? Само кал. Да, само кал, да. Не е ушна кал. Да, само кал. Само ушна. Ти не можеш, бе. Да разгарваме, хора. Много да разгарваме. Бомби ще зад нас. Само ю. Къде е попата, бе? Брат, не знаеш къде живее ли, бе? Знам. Как са целият аз къща? Може ли малко? Не. Който ни дава. Който само казва този гей. Брат, той е за видео. Аз ще го махна, бе. Ви бавни ли си? Не, бързи. Играем гол. Гол четвърка ли? Мале, много си слаб. Така ли се играе, бе? Не, ти се играеш. Аре, чезвай се. И брата, погледна някой кучко прави. Виж, бягам. Аз забравих, че има едно голямо куче. Аз така забравих, че има едно голямо куче. Наречено Рашко. Абе, Грамко. Пацане. Той какво ще крадем колело? Да. Абе, сами ти ще взима, не ни. Защо крадем колело? Абе, никой няма да краде, бе. Ще вземе само гума, бе. Откъде? Абе, брат, да Ми даде колелото, брат, ще го кажеш ми даде. да караш. Не! А, Да гума. спря ластите, да. Аха. Няма. Да излезе колелото ми. Да излезе кучето ми. Да, не се радва, ще стане най-бързо от тук. Да. Ще го гръмни само един пъти. На който нямам толкова. Защото е много... Брат, аз ще си хвърлям пръст. Ето го.
То след. Не, бе, не. Папа! Ей, там е папата, виж. Ей, там в края. Най-в края. Това ли е там? Да, Кучето е. Той е овца, бе. Абе, не знам, защото говорите за някакво куче. Виката, бе. Теб ли те вика? Айде, викай. Попиш. Попеш. Попеш. Чо, папа? Кажи, че те попеш. Къде си? А нали чак да вземам колело? Абе, аз се че за... А за какво са тези пари? Абе, пари имаш ли, бе? Абе, те пари ли ти трябват, бе? Абе, айде за мене, бе. Без пари. Поне една стотинка дай, бе. Една стънка. Е, добре, на теб той колело трябва ли ти? Трябва ли ти той колело? Не трябва, що? На теб трябва ли ти? Да. Ти на кого си? Аз ли на Савко? Ти на Савко. Защо пусна този цвет? Това ли е, бе, брат? Искаш да се влезеш за сбората? Дай кото да ти видя. Дай кото да ти видя. Йо. Какво? Айде, Чакай. айде, сама. Кафяво ли е? Чуем на центъра да целим. Ето. Абе, не е той куче, не. Той е Чакай. на... Йо. Айде, ти. Аре. Брат, не ще се кажа. Ама не дей той куче, ето той куче е на... Брат, ти дойде ли с мене? Яко, какво милкото е? Ето пъпата. Аз съм те снимал. Се играе. Какво милкото е? Баба, дята съм. Добре, аре, добре. От тук е. От тук е. Що пусна? Е, разкоши на подгони се. Кой е то, све? И бах ти спотената, че... Не мога да целя. Твоята стана като на Радо Прашката. Е, само че оправям пак. Сами, не може ли от някъде да вземеш друга гума, бе? Аз имам една гума. Да. Само че е за скутер. Моля вътрешна. Да, вътрешната. Е, как? Добре, дай. Той така казва, ама няма да го даде. Е, ще питам първо майка ми. Е, Брат, какво? Ако даде? Ако ми даде, не даде. Ако даде, си я дам. Ако ми даде, без паря. бе, Радо. Само. Връбче, а те не е връбче. О, не бър, копа нещо. О, Грозен, как си Грозен? Не, ти се дробя. Не, Мариана изпотения нос, моите. Мокни, бе. Ай. Мариана изпотения нос. Охо, котка. Котката. Ясно. Мяу. Майке, котка да хилня. Без котки. Без котки, без жени. Не, бе, не дей, брат. Тук е куче. Опасно. Да, Саби. Опасно е. Краста. Ти си крастейца, бе. Да, бе, Майк Тайсън кръстайцата. Ти си болестен. Майк Тайсън кръстайцата. Е, пуйка! Мокни, бе. Пуйка! Затвориш устата, защото ще я затвориш. Пуйка! Чуваш ли, бе, Здравко? Отвори си Да, устата, бе, защото... ти знаеш един факт, че Мариан е пуйка. Мокни. Да, аз съм направил той. Да, ти си го направи. Мариан е пуйка. Здравка, вече пусти. Пуйка ли ти ми тук? Е, имаш ли такъв случай? На обаждане. Яне, вика ли ти ми Аз знам кой му вика, обаче няма да кажа. Колкото. Не е колкото. Не е колкото. Кой? Няма значение. Майка ти. Баща ти. Стринка ти. Баща ти. Мончо ти. Леля ти. Става. Говното. Мазна. Тук имаш един спомен. Мазна, човече. Говното ти. Аз не си го познавам. Говно. Ама аз не си го познавам. Ама ти си. Яш ми. Спрашка някой.
Ама аз стоям до магазин. Ама има Това да циганска маха. циганска маха. Добре, хора, ай чао.